Здравейте, своенравен потребител на YouTube. Това съм аз, българския глас на Аластър или One Man Dubs. Хареса ли ти доблажа на пилотния епизод на Хазбин Хотел и Адски Бос? Разбира се, че да, няма как да не ги харесате. Въпреки, че всички знаем, че Хазбин Хотел беше по-добрия. Адски Бос просто не струва. Показал хиден педераст такъв! Както и да е. Сигурно всички тръпнете в очакване за следващия епизод, но за жалост ни трябват още хора, за да продължим. По-конкретно ни трябват Вокс, Валентино, Луцифър, Свети Петър и Хаск. Чакай. Мен не ме ли означава вече One Man Dub? Не, ще бъдеш рекаснат. Той няма да означава половината герои. Вече означава Angel, Том Тренч, Адам, Блиц, Сестил, Кейти Килджой, Физароли и много други. Само ти му липсваш. Бах му мамата на момчето. Също ни трябват още хора за Адски Бос. За тях от колегата ми Блиц. Здравейте, аз съм Блиц, Ото е беззвучно. Трябват ни още хора за нашият по-добър сериал. За стола Страйкър, Асмодей, Вортекс, Мейбери, Марта, Салимей, Клитъс, Колин и Лоли Лакфорд. Като стола с го рекасваме по същата причина, поради която рекасваме Хъск. Който иска да участва в Хазбин Хотел и или Адски Бос и има някакви заложби за voice acting и пеене, може да се свърже с One Man Dubs чрез Discord или Instagram. Линк долу в описанието. И до тогава останете на линия, хора.